Преди това обаче ми се иска да ви покажем едно клипче, любителско клипче, любителско видео, тип селфи оказва се. Показва сериозно и бързо шофиране на магистрала Тракия. Брал 220 км ли се твърди, че е скоростта? Част от пътуването на млад мъж с неговите приятели. Сега ще го видим. На фона на, ще чуете каква музика. Типична всъщност. Шофьора натиска педала на газта, стрелката на скоростомера прави почти пълен оборот, заковавайки на 220 км в час. Никой от компанията не протестира, това се вижда на клипчето, напротив окоръжават шофьора и му правят видео. По-късно видеото е качено в социалната мрежа, където събира харесвания и насърчителни коментари, най-вероятно и някакви критики. Малко да се потопим в атмосферата на тези 220 км в час. Ще видите километража наистина. Колко е? 220. Които остават тук, защо пък ги оставят, зарязва ги от тия фундо. Души се върна. Дай, брат. Биби, слушай добре, завиват ли се, правиш ли се? Ще ги отдадат думата. Обичам те. Ето, 210 напред ме снимай. Сега ще видим, само да ни ми чувства. Вижте километража, 220 км в час показва на този автомобил и това след... Нито мога да си ги спомня, нито мога да ги изброя всички закани, законодателни мерки, изказвания от Министерски съвет, от Борисов и министри, всички мерки. Реалността в България показва, че когато се самозаснемеш как нарушаваш правилата, никой нищо не може да ти направи, за разлика от други държави. Пак ще дам на прословут пример с българин в Испания, който пак така беше се снимал с автомобила си, беше се качил в мрежата да се похвали каква добра скорост може да развие и ден по-късно нямаше книжка за една година. Всъщност продължава да няма книжка и свидетелство за правоуправление. Но в България... Тук говориха да поминеш 60 км в повече от позволеното да се води криминализиране. С средства на МВР. Да ти отнемат автомобил. Много приказки бяха, много закани бяха. Нищо не се е променило.